Здравейте, приятели! Аз съм Тони и... Дуди. Дуди! Кратко, точно и ясно. Да, в смисъл като шер, нали? Това клипче няма да е ревю, няма да е подобно, както обичаме, винаги вие като наши клиенти, приятели, гости на магазина, винаги съм вярвал, че трябва да сте част от процеса и трябва да сте постоянно въвлечени в последните новости, какво става с нас. Малко ставаме като публично търгувана компания, когато всички имат тези репорти, какво е ставало, що е ставало. И вярвам, че искам да кажем, това, което се опитвам да кажа е какво стана на така наречен истински черен петък. Първо, защо окръстихме истински черен петък? Откровено казвам, малко ни свърши оригиналността и беше набързо. И така си е, смисъл, действително го пробвахме, искаме да направим, но идеята на черния петък не е да се увеличат нещата с 20% и после намалят с 5%. Ами действително преместихме изключително много продукти, хората бяха изключително щастливи, защото взеха много хубави, би сме да кажа, неща на страхотни цени. Отново искам да благодаря на всички ни партньори. Ако почна да ги изборявам, това са 40 бранда. Мисля, вече са 40 няколко бранда, нали? Да. Амфион също се представиха. Тя реално Дуди, тя много си хареса, защото тя е виновна с този бранд да бъде при нас. I'm the owner. Да, owner. Нали? И беше доста интересно от сорта на автобуси, да се вика. Усмивката на хората беше много яка, защото за мен това, което много ми хареса. Сега, финансови аспект, окей, ясно. В смисъл, направихме много добри продажби, производителите преместиха много стока, ние преместихме, но хората бяха искрено щастливи, че действително получават нещо на правилната цена. Не всички продукти бяха така агресивно намалени, но беше много яко. Дуди, теб, което не е ти. Кое ти прави си от така силно впечатление? Аз лично съм смазан. Да. Same here. Това, което ми направи най-добро впечатление, беше всъщност колко хора наистина ни гледат и се интересуват от нас и от това какво се случва тук. Защото масово хората, които дойдоха на нашия истински черен петък, са хората, които са ни гледали видеята в YouTube, и това е нещо, което нас ни стимулира все повече и повече да даваме много от нас, за да може хората да се наслаждават. И наистина, когато дойдоха, бяха дори подготвени с доста информация благодарение на тези видеа и знаеха какво точно търсят и какво точно искат. И това беше супер готино, защото те идват с една усмивка, ти им предлагаш и в същото време не влизаш толкова в обяснителен режим, колкото просто съвсем леко съпортваш. И да, гледах ти видеото, казах. Това е много яко. И идват хора и казват, здрасти, Дуди. Да, между другото, когато идват, нали, Дуди, здрасти, аз съм, здравейте. Гледаме тебе, Тони, така, и наистина това, което прави най-голямо удоволствие за нас, са усмихнатите хора. Просто позитивната енергия, която те оставят тук, искат да чуят и това, и да го видят. И накрая, когато ти им кажеш, че този продукт е намален с еди си колко, нали, забранен. 20, 30, 50% имаш някакви щета, по 60%, действително. Но нека, това, което може би преди пропуснахме да кажем, е защо не го направихме онлайн. И това трябваше да го уточним, може би трябваше да сме открити с нашите приятели в YouTube. Идеята е следната. Когато един бранд как функционира? Те искат да пуснат някакъв продукт, да го пуснат на някаква цена и искат по възможност тази цена да е навсякъде една и съща. И съответно, когато се видят конкретни намаления в конкретно място, се получава смущение из цяла Европа. И това беше нещата, които производителите се мъчиха да спестят.
И затова успяхме да го правим само като ритейл. Дадоха ни няколко, с които говорихме така, и кажете какво може да видим 2-3%, ако го направите онлайн. Ако го направите в магазина, може да видим 20%. Нали? Разликата е значителна. И сега ние какво трябваше да направим? Да ви дадем 2-3%, да кажем черен пет, такива 2-3%, смисъл, извинявам се, ама 2-3%. Смешно. Да си платите горилото, зависимо от продукта, нали? Сега имаш и по-скъпи продукти, продавах се колони. Особено хората, които идваха по няколко пъти, нали? Защото по време стана патакома и... Да. Патакома би трябвало да бъде. Не знам, ти си имаш някакви твои словосъчетания, дето... Моето поколение е по-различно. Никой не ги знае, никой не го интересува. Обаче важното е, че хората се забавляват с тебе. Аре, бив такъв, нали, смисъл, да. Спил да ти. Спил да ти, да, боже. Не, но просто със сигурност, ако имахме и повече онлайн поръчки, тъй като, честно казано, имахме и доста онлайн поръчки от хората, които бяха гледали видеото, за което сме много благодарни и сме много щастливи, че го имаше. Но ако беше обявено и наистина черен петък на сайта ни, просто не знам как щяхме да смогнем и да се оправим, защото цялото ни внимание... Това смогна склада. Да. Не успя да смогна да изпрати всичко и до ден май поне ще изпращаме. С тези вас, които не успяхме да изпратим стоката в петък, съжалявам, извинявам се, но вторник също ден. Да, но и доста от вниманието ни беше насочено към дизайна на магазина, тъй като, както вече сте видяли в предните видеа, той е изключително променен и мислихме как да може да се чуе, да се тества всичко, да се види и просто като влезеш да си кажеш вау, аз влизам в една аудио среда, която е страхотна. Като в едно облаче, така. Тук за вау е малко по-трудно, защото акустиката при нас е много горе, не е както трябва. Има много неща, които не ми харесват, които може да подобрим. И действително магазинът много ни тесня. Това ни е... Много голям проблем вече, да. Това беше проблем. Значи, за сравнение, за тези вас, които си идвали, отпред има един прозорец, който има 7 бранда. 7 или 9, мисля 7 или 9, нещо такова. Малко са. Едноцифрено число, така да кажем. И аз много обичам този прозорец, защото това показва преди 2 години какво беше фирмата. И за 2 години над 40 бранда, нали, които са се реномирани брандове. Не са просто така рандом генерирани, или как го кажа, смисъл. Не са от AliExpress или някакви слушалки, които никой не е чул през живота си, или никой не е правил ревю, защото не знам какво да го кажа. Не искам да слагам фактори като цена и подобни, но сега, някои неща не бяха как трябва, от сорта на Music of Yeti заради куриерите не успях да дойде усилвателя, дойде само предусилвателя, благодаря на куриерите, за което знам, че всички са натовари по това време на годината, но все пак съдяхме да дойде и стъпалото. Не се случи, това влиза графата живи и здрави според мен. Но това, което беше интересно, усмивките на хората, колкото и клиширно да звучи, но изпитано хората бяха доста щастливи и много искам да благодаря на всички от вас, не само тези, които сте дошли в магазина, които си направили покупка, ами всички тези от вас, които слагате коментар, добавяте, казвате това не беше окей или да ме поправите, където съм направил някаква грешка, нещо съм сбъркал, нещо не е както трябва или нещо имате по-различно мнение от нашето. Това е много важно и много благодаря на всички вас, благодаря за постоянната подкрепа, благодаря за градивните коментари, аргументите. Това е нещо, което много обичам, когато хората дадат аргументирано. Да. Първото ми запознанство с Тони беше аргументирай се. Да. Не можеш да казваш нещо без да имаш някакъв валиден аргумент, когато аз съм на друго мнение. Лошото е, че колкото повече работя с него, толкова повече се превръщам в него, което въобще не ми харесва. Обаче буквално ние сме one. Само може някой ден ще имаме така brains. Да, но важното е, че вие го харесвате сега.
Колко пъти ме харесва? То статистика си покаже, пъти вие се гледат повече, ама сега, кой съм аз, че сега тук да има биф между нас, нали? Да. Тук да се създава един чай. Боже господи. Искам много да благодаря за щехане екипа. Целият екип беше изключително много даден, много съпорт, но беше не малко. И имаше моменти, когато хората чисто екипно бяха изнервени, защото се мъчиме хем да предоставим услугата бързо, ефективно, хем не трябва вие да чакате било то за каса, за да се тества или нещо подобно. И имаше такива моменти, което нормално, ние сме доста задружен екип, има дразги, неминуемо, но всички държах на професионално ниво, надявам се поне така и от вашата гледна точка да е било, защото моята лойка винаги е била. Само вие като клиенти, като гости на магазина, може да се кажете дали моето виждане и вашето е еднакво. Между другото, много важна роля изигра и търпението ви, защото, както Тони каза, ние не сме толкова голям екип и искаме да обърнем индивидуално внимание на всеки. Малко е по-трудно на такива събития, но се надяваме, че сме успяли да ви обърнем внимание каквото заслужавате. Но просто търпението изигра много важна роля и това, което наистина просто ми хареса е, когато кажеш на един човек в момента е заето, моля, изчакайте, няма проблем, аз съм си отделил цял ден, за да бъда тук при вас и да се наслаждавам. Хората си взимаха отпуски, буквално мен ми ставаше така доста неприятно, когато трябваше да кажа, моля, изчакайте, нали, сега ще дойдем, сега ще ви обърнем внимание и те са... Ние сме си взели отпуска, нали? Ние цял ден ще прекараме тук. И аз просто седа и се кефя супер много, защото това е страхотно уважение и внимание, което вие проявявате към V-System. Да, към целия екип. Да. И да, какво друго, общо за мен това беше много интересен експириенс, много интересен опит и продължаваме нататък. Сега малко ще има един ден поне да починем, да отдъхнем и от понеделник си продължаваме всъщност днес това видео ще бъде публикувано в понеделник. Сега в момента го снимаме в събота вечер и малко сме уморени, няма да го крия. Но пък, както винаги, така и сега, аз съм Тони и Дуди! Шер. До ново виждане. Чао!